И Отново в Кукуригово. отново в Гагарин всички сме на линия. Кукуриго. Кукуриго. Да. Как беше последните 6 месеца? Къде се Много изгуби? добре. Как къде? Гагарин, само там. Никъде другаде не ходи. Беше в някаква болница по едно време. Всичко наред ли? Да. Как се държаха хората там? Много мило, много приятно. Да. Единствената организация, която си върши работата в Кукуригово. Да, точно така. Дойдеха, взеха от пазара. Да, храниха му месец. Месец. Да. Не бяха ли 3? Не, месец. И вече не пиеш. Ни пия, ни пуша. Да. Работи терапията. Да, точно така. Какъв съвет би дал за младите? Младите, работете, слушайте Бойко Борисов и така. А за Хирошима? Хирошима няма да има втора. Благодаря. Няма да има втора. Няма. Направихме експедиция от Кукуригово до Хирошима. Миналата седмица върнахме оттам. Оле! Значи и там е същата работа като тук. Само Да. че знаеш ли какво е интересното? О, Че на пияните, като ги видят, че са припаднали, им дават вода нормалните хора. Добре. Заграждат ги с конуси от общината и никой не ги закача. да. Въпросът е, че навсякъде се търси бамбурляк. Бамбурляк има. Много. А рецептата за бамбурляка пазим ли? Разбира се. 1:1,5. Едно спирт, литър и половина вода. И, Става 42 градуса. и работи. Да, много. Айде, уважаеми зрители, слушатели, пак ще се срещнем някога, ще се видим. Очакваш ли да има ескалация на отношенията между САЩ и Китай? Не. Китай са 1,5 милиарда. Бе. А Израел и Иран? Да, Израел и Иран ще има бой. бой, винаги. Кой ще победи? Израел, Израел? да. Интересно. Това твоите хора ли ти го казах? Не, аз за първ път чувам, ще има война Израел-Иран. Живи и здрави, на къде си тръгнал? Сега се прибирам вкъщи да спя. Някой ден може да направим едно видео от твоята квартира. Да, Какво стана с уния цигани, дето ти бяха под наем? Изгоня ли ги? но беше отдавна. Да. Тръгнаха се. За рускинята нещо? Ще я поздравим ли? Много поздрави на Елена и така нататък. Живи и здрави, до нови срещи. Всичко Ванчо хубаво. Вечния, Кукуригово. Квартал Гагарин. Живи и здрави.